Здравейте, добре дошли на видеооглед в тристаен апартамент в квартал Красна поляна. Влизаме в дневната. Подът е естествен паркет, дограмата е ПВЦ, радиаторите са чугунени. Предимството тук е добрата панорама, има детска градина, която виждате. Тук никога няма да се закрие гледката, вижда се планината Витоша. От дневната минаваме към едната спалня, която е преходна. Подовата настилка тук е мокет. Има един балкон, който е остъклен, отново с ПВЦ дограма. Изложението е същото, в случая като посока на света е изток. Връщаме се през дневната. Срещу дневната е кухнята. Ето е кухнята, напълно оборудвано си е, без горни кухненски шкафове. Тук има още една тераса. Тя също е освоена с алуминия, в случая дограма. Малката тоалетна. Мокро помещение, до входната врата. Отиваме към банята. Банята е с мозайка и фаянс. Виждате. И това е самостоятелната стая. Кухнята и тази стая са с западно изложение. Дограмата навсякъде е ПВЦ, радиаторите навсякъде са чугунени. Тук подовата настилка е естествен паркет. Връщаме се отново в дневната. Това беше нашия видеооглед. Ако предложението ви е заинтересувало, заповядайте да видите имота на място.